Терористите са техните помощници. С това изречение най-точно може да се пробие официалната камуфлажна пропаганда, която ни залива по световните медийни канали от началото на войната в Сирия. Общественото мнение старателно е обработвано с изкуствени тези за необходимо сваляне на диктатора и борба за демокрация, а истината, както обикновено, е брутално подменена. Така наречената сирийска опозиция, която ние радушно приехме у нас по време на миналото правителство, всъщност представлява сбор от разностранни опозиционни организации и отломки от терористични фракции, които бяха събрани на територията на Катар, бяха сформирани в общ единен фронт, получиха име, въоръжение, финансиране и логистична подкрепа и, разбира се, основна стратегическа цел – сваляне режима на Асад. Вече за всички е напълно ясно, че делът на различните структури на Ал-Кайда сред опозиционните участници е нараснал толкова, че достига над 50% от опозиционните бойци. Небивал абсурд е фракции или самостоятелни отломки от Ал-Кайда и други подобни днес внезапно да се наричат от западните доктринери борци за демокрация. Явно, че целта оправдава средствата. Затова нека да подчертаем, коя всъщност е целта, заради която политиката в Близкия изток придобива толкова арогантен характер. Защо Съединените щати подкрепят подобна терористична опозиция, която ще генерира сериозни рискове за региона в бъдеще? Отговорът е прост. Защото местоположението на Сирия е такова, че тя има решаваща роля за трасирането на доставките на газ от Близкия изток към Европа. Битката в Сирия се води за преразпределение на енергийните полета и най-вече за овладяване на газовия пазар в Европа. Сирия е ключова точка в енергийното трасе от Катар и Саудитска Арабия през Сирия за Турция. Ето защо Турция е особено заинтересован играч в конфликта в Сирия, а Катар и Саудитска Арабия са основни участници в изфабрикуването и поддръжката на сирийската опозиция. Тя беше напълно изкуствено създадена, след като Башар Асад подписа споразумение за изграждане на газопровода Иран-Ирак-Сирия, замислен след време евентуално да бъде продължен по дъното на Средиземно море към Гърция. С това Асад унищожи плановете на Катар за излаз на Сирийското Средиземноморие, а оттам и в Европа. И не само това. Тясното сътрудничество между Иран и Сирия е твърде дразнещо за американците. Миналата година Иран предостави на Сирия 10 милиарда долара помощ, а точно Иран е най-големия архипроблем на Съединените щати и Израел, защото не подлежи на контрол отвън, няма дипломатически инструменти, с които да му се въздейства, на второ място е в света по запаси на нефт и газ и същевременно непрекъснато заплашва, че ще изтрие Израел от лицето на земята. Към момента Иран е неразрешима задача за Америка. Подходът към страната е икономическа изолация и санкции. Затова Иран разполага с много остарели технологии за извличане на нефт и газ, находищата му се използват неефективно, а всеки опит да се изграждат газо- и нефтопроводи с подход към Европа е сериозен повод за война. Ето кое дава убедителната мощ на Катар за участие в такава сериозна битка за преразпределение на трасетата. В момента Катар е най-големият износител на втечнен газ. Страната разполага с над 25 трилиона кубически метра запаси, природните условия са много добри, газа се извлича лесно, населението е малко, което осигурява на страната над 10% годишен икономически ръст. Това обаче изобщо не е достатъчно, за да се превърне Катар в стратегически играч на международната енергийна шахматна дъска. Опасното самочувствие на Катар идва от това, че страната се ползва с изключителната протекция на Съединените щати, както по отношение на високите технологии, така и като целенасочена геополитическа подкрепа. Съединените щати имат намерение да използват Катар, за да установят контрол над цените на природния газ и да изтласкат Русия от енергийните пазари на Европа.
Ниската себестойност на катарския газ в Европа може да нанесе съкрушителен удар по енергийното могъщество на Русия, тъй като базовата основа на руската икономика е ресурсна – експорт на газ и нефт. Ето защо Катар е силно подбутван от Съединените щати да стане стратегически доставчик на газ за Европа. И ако трябва да има военна атака срещу Сирия, то значи ще има, независимо от мнението на консерваторите в британския парламент. Евентуален удар ще цели да преобърне баланса, който в момента е в полза на правителствените сили. Въпросът, на който никой все още не може да отговори е, когато Башар Асад все пак падне от власт, кой от опозицията ще управлява страната? Отломките от Ал-Кайда ли? Или ще се търси изход като сценария в Египет, военен преврат и пълен хаос? Директно доказателство, че никой никога по тези земи не се бори за демокрация, а за по-марионетна диктатура.